Искате ли да си направите крем с 3 съставки? Студено еспресо, ботварска сметана и кафява пудра захар пасифлора. Как се случва? Взимаме си една празна пластмасова бутилка. Добавяме в нея вече изстуденото ни кафе, няколко лъжички захар пасифлора, около 200 мл сладкарска сметана, отиват в шишето и започваме да си представяме, че имаме маракаси. Изисква се характер, добра стойка и упоритост и постоянство. Изсипваме, гарнираме с кокосова захар и стръкчета прясна мента.